Маля момчетата от полицията, която дълбоко уважавам, да се отдръпнат. Ние с госпожа Йотова няма от кого да се пазим. Благодаря ви. Заповядайте в страна. Добре, окей. Браво! Скъпи българи, благодаря на всички вас, които днес сте тук. Виждам хора от всички политически хоризонти и това не е случайно. Виждам хора, млади и стари, и това не е случайно. Българската мафия постигна невъзможното. Обедини почтенните хора срещу себе си. От нас, от всички нас, зависи да изхвърлим мафията от изпълнителната власт. Да изхвърлим мафията от прокуратурата. Която прокуратура мафията използва по най-безпардонен начин за свой щит и за политически репресии. Българската мафия е безцеремонна, защото много дълго я търпяхме. Защото твърде дълго бяхме зрители на собствения си живот, защото твърде дълго търпяхме лъжите от екрана. Но днес гневът се излива на площада. Гневът от лъжите, от грабежа, гневът от произвола и от рекета. Гневът от всичко това, което пробуди 2 милиона българи зад граница и днес притеснява всеки един от нас. Това е битка за достоинството ни, за децата ни, за бъдещето ни, за природата ни. За справедлива, модерна и европейска България. В тази битка ще бъдем заедно. Всички, които милеем за България. Искам да ви припомня думите на съдия Джовани Фалконе, които бяха мое верио през дългите, тежки години на моята практична професия. Страхливият умира всеки ден, смелият само веднъж. Не на страха! Ще си върнем България! Мутри вън! Come on, stop!
Благодаря на всички. Продължаваме до пълна победа. Нутри вън!